Ето защо този материал е по-добър от естествен камък. Гъвкавият камък е продукт, създаден от естествени материали, комбиниран с иновативна технология. Има визия на камък и предимства, които природата не може да предложи. Той е UV-защитен, водоустойчив и пожароустойчив. Може да се монтира на високи сгради до 120 метра. За разлика от стандартната мазилка, гъвкавият камък се монтира лесно и бързо, дори и в по-сурови условия, което спестява време и ресурси. Нормата е една торба лепило за 10 квадратни метра. Може да го поставите директно върху XPS или EPS. Реже се с аглошлайф с тънък диск или макетен нож. Различните дизайни са уникални, а някои от тях дори невъзможно да бъдат постигнати ръчно. За момента имаме налични тези 4 модела. 2 травертина, камък и дървесен. Но по поръчка за големи обекти може да се възползвате и от всички тези модели. Гъвкавият камък се използва както за интериор, така и за екстериор. Има възможност да бъде без фуги за вътрешна употреба, но за външни условия препоръчваме силикон с UV защита, както сме направили тук. Посетете нашия уебсайт облицовки.com или заповядайте тук на място в град Попово.